Здравейте, пичове, Георги тук от BA Gamers и добре дошли в първи епизод на Агарио. Тази игра може би повечето от вас си познават. Може да изтеглите за Android, може да играете през Facebook, може да играете от официалния сайт, пак през компютъра, или мисля, че имаше пълна игра на Агарио, която стеглиш. Вече станах жертва. Така, в тази игра целта ти е да издеш всички останали. В момента съм на 87 място, добре. Много съм малък. О, боже, о, не. Я стига, бе. Добре, 62, 63. Сякаш всяка секунда се променя. Точно това е. Откъде дойде не видях. Вейка съм. Аз не струвам на агари. Стига, бе. Значи тук си бактерия и трябва да издеш всички останали. Тук има дори... Тук можеш да разделиш на две. Я стига. Тук можеш да раз... майхната ти. Сега ще ви покажа още. Ето. Можеш също да хвърляш, отделяш маса. Пак. Тук можеш да отделяш маса или можеш да се разделяш. Мен хич не ма бива на Агарио. Защо точно сега реших да стана ужасен на Агарио? Най-добрата ми позиция е първо място. Сега седнах тук да правя това видео. Айде. Измъках се. Добре, аз спасих до някъде. Още съм жив, ама раздвоен. Стига, бе. Всички ма следват сега. Стига, не. Гледай ги нашите, бе. Тук има две цели. То скин много ми харесва. Значи тук има две цели. Да издеш всички останали и да не бъдеш изяден. Втората цел е по-гадна. Значи. Втората цел е по-сложна, защото тук аз съм на 96 място. Благодаря. Па. Котнига. Калтай! Влез ми в устата, бе. Значи нашия къси ти, бе. Не пипай нещата, бе. Не пипай. Казах, не пипай. Гледай го, бе. Нахал, да не казвам каква си ти. Що се разделих? Не диамант, без диаманти тук, бе. Не сте добре още тук. Молик. Ти. Давай, стига, бе. Стига, бе. Тапак. Вече сме 31, бе. Браво нас. Айде, бе. Ваде. Отка. Пак. Всъщност в играта, която се тегли за Android, ти тук можеш да си качваш свои собствени скинове. Те са в шопа, можеш да си ги купиш. Не говоря с истински пари, говоря с такова. С пари в играта. Стотинки, да кажем, айде.
че са затрудна тук много. О, вече сме на 12-то място. Най-накрая вдигнах си репутацията отново. Искам си честа. Върнах си честа. Сега искам да не умра. Сега искам да не умра. Което е по-важно. Откъде? Олик. Молив. А така е. Как веднага. Опа. Стига бе. Сега пак ще стана едно. Стига бе. Вече сме 9 бе. Бро. Моля вече с една? Не. Що? Марш от тук ти казах. Влезай. Що не влезна, бе? Тъп. Като галаш. Тя нямам време да ги убивам сега. Не. Без да стреляш сега. Моля ви, бе. Не на мен тя. Влезна. Бро. Кав станах. Съм седми. Не е ли малко близичко до това? Ау! О, боже мой. Влез. Yes, 6. Така. Хубаво. Сега се намирам между безброй бодила. И ако някой започне да стреля, ще се разделя на милиарди години. Части е. С 50 години. Съм на милиард години. Аз съм пети. Най-добрата позиция, която съм държал, ми е първи. Това ще бъде малко трудничко сега да стигнем до първи. Абуш! Come on, boy. Що станахме 6? От 5 станахме 6, като го глътнахме ония. Опа, не. Защо имам усещането, че сега ще ме изядат? Защото, може би, ще ме изядат. Сигурно е вече. Ще им хвърля малко. Кой иска малко, бе? Браво, бе. Че съм тук, значи... Не. Това по-малък мен. Давай, Демет. Пакистан, ти си ми любимия. Пакистан ми е любимия, ти казвам. Всъщност тук имаше опция, като напишеш тук, примерно, Доге, деца даде кучешки скин. Имаш тук още на такова на Марс, на Земята, на футбол, на държавите, включително България. Как ще без България, бе? Не. Не. Имам усещането, че ще бъде изяден. Изяж го. Хотни го. Стига, бе. Пак. Значи. То пък как ме глътна. Влез. Влез, Ниса. Убаво. Пак сме едно. Гледай, какви мастерпис, бе. Бяхме изядни заради този мастерпис. Браво нас. Сега тук. Тук има само две местоположения. Тук можеш да си купиш премиум, скинове само. И тя ето ги имаш. В момента мога да си купа ябълка.
Аз събирам за черната дупка. Ей тая. Дупка. Не започваме, но защото явно се издънихме. Да. Яш. Не. Боже мой. За момент помислих, че ме изсъця. Още. Дай го насам още. Аре бе, момче. Добре. И сме 16-то място. Виж какъв прогрес бе, прогреса си мина. В кратък момент на триумф, после голямата ми уста отвори. Що ли дрънкам толкова много? Винаги ми носи лош късмет. Аз винаги ми лозни. Другия път нищо да му се навирам в на това устата. В ъгъла. Аз съм в ъгъла. Майтапиш ли с мен? От всички възможни неща, в които мога да съм, избрахте точно да ме сложите в ъгъла мен. Не. Тъпаци. Глей, вот тук е. Да причукам, пак толен масен шипан. А тук ще готна, бе. Само за добре от теб ще видиш. Знам и спокойно. Всъщност, ще ви съветвам да не се доверявате на никой, който се казва Тим. Ама никой, на никого не се доверявайте тук. Тук ги има такива, деца се казват Тим, може ли са сълзим и разни такива. Да, всъщност искат само да ви глътнат. Fuck. Стой далеч от мен. Пък. Там много страдаш. Тук има една черна дупка. Агар ти ви. Щам ти са отборник. Не. Няма съм ти са отборник. Вей, къв си начи. Ти къв си, бе. Къв си ти, бе. Котка с жена. Шит. Давай, бе. Влез, бе. Давай, бе. Бах. Come on. Не, без такива, без глупости, тя. Без тези глупости, не, тези глупости ги пробутва на мен. Всички ти много ги мраза. Много ги мразят тези бананчета. Много ги мразят тези, да не казвам какви. Биящета. Водка. Ях. Вземи храната. Да ви еба всички ти. Какви сте ви, бе? В момента аз не струвам. Добре, честно да ви кажа, мисля да свършим това видео, защото те много ме изнервят. Благодаря ви, че гледахте. Оставете лайк и се абонирайте в нашия канал. Благодаря за отделеното внимание и довиждане.